Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. Въпросът е: каква е интерпретацията на македонизма? В България наричаме македонизъм тая идеология, която търси времеви и просторски континуитет 1000 години назад. Пък ако сакаш 2500 години назад. Тази идеология, и това е политическа идеология за изграждане на държава и на нация. Тази идеология отрича всяка една връзка на македонското с българското. И отрича българската идентичност на някои от най-големите деятели на македонското революционерно движение и на преродбата в Македония. Това ние наричаме македонизъм. Иначе, ако беше нещо внатрешно македонско, те са сакали, да сме съвсем точни, автономия на Македония и Одринско. И автономия в това време значи Македония и Одринско да станат автономни провинции на Османската империя. И това няма нищо общо с македонизъм, а има общо с политически разум, с политическо мислене, какво е възможно да се направи в една политическа среда, в която се мисли и за Османската империя, и за великите сили. Какво може да се направи? Може да се даде органически устав на някоя провинция, както е била Източна Румелия. Това е член 23 от Берлинския конгрес. Те са знаели какво може да се направи и това са правили. Така че, хайде да сравним македонизма с швейцаризма. Има ли швейцаризъм? Имат ли потреба швейцарците от швейцаризъм? Дали някой в Швейцария отрича факта, че там има кантони, в които се говори на немски език, и то на много як диалект, на френски в 4 кантона, на италиански и на, има още един ретро-романски ли се викаше, не помня, стар романски език, който произлиза от латинския. Някой да се е опитал да създава швейцаризъм в смисъла ние сме швейцарци от 2000 години назад. Ние сме швейцарци, ама не сме, нямаме нищо заедничко нито с германци, например язик, нито с французи, нито с италианци. Ние сме някакви посебни и съществуваме. Откакто свят светува, 70 000 години. В Швейцария никой не говори за швейцаризъм, но има много яка швейцарска национална идентичност. Тя е надетническа идентичност. Надкултурна идентичност. Това е обща, заедничка идентичност, която уважава различните езици на четирите основни заедници в Швейцария. Македонизъм е тази идеология, която отрича българското минало на един голям дял от населението на земята. Ние това наричаме македонизъм и тези хора, например историчари като Чепреганов и някои други, и политичари, ние наричаме македонисти. Може да има нов македонизъм. Между другото, такъв македонизъм като швейцарския предлага Иван Михайлов. То обаче не е редно да го наричаме македонизъм, защото Иван Михайлов не фалшифицира документи. Не заменя исторически
факти. Но такава концепция има той. Македония, Швейцария на Балканите. Само че македонските политически водачи от времето на Коминтерна избраха друг тип македонизъм, който говори за кардинални разлики между българи и македонци на етническа основа, а не на политическа, заради различната политическа съдба на Северна България като княжество България, на Източна Румелия като автономна провинция, която се съедини с княжеството, и на Македония и на Одринско, които останаха територии интегрални в структурата на Османската империя. Те имат различна политическа съдба, но са имали по това време все още една обща етническа идентичност. Ето това, което се крие, фалшифицира и подменя македонската историография, трябва да се каже. Този, който прави такива фалшификации, той е македонист. И да, може да има съвременен македонизъм, ето, създадена е македонската нация в резултат на специфични условия и на историческо развитие. И с поддръжката на една определена идеология. Комунистическият интернационал. Това е времето на Сталин. Сталин е един престъпник. Той имал своите идеи как трябва да се случват работите. Имал е книжка за това, за националното прашане. Те са слушали него и са направили това, което на Сталин му се е виждало правилно. Трябва да се кажат тия работи. И въпросът е, че тази концепция, създадена по времето на Коминтерна, остава и дори след като Тито и Сталин си развалят односите. Тази концепция остава в Народна република Македония. Ей, това ние наричаме македонизъм. Ако беше политически, като идеята за нация, в която всички етноси са равни, както го пише Иван Михайлов, песен. Дори да кажем, че не е така, и наистина по естествен, по природен път, каквото и да значи това. Винаги се беше изградил по природен път, Гоше. Може би, ние не знаем. Ама това означава, че македонците днеска нямаше да имат проблем да кажат, да бе, вярно, тие дето са се борили за свободата на македонците са били българи. Да, вярно, те няма да имат този проблем. Може да има такъв македонизъм, така да го наречем. Така че аз правя разлика между македонската национална идентичност и македонизма. Македонизма за мен е идеология, която използва и псевдонаука, и, да кажем, нечестни инструменти. А пък македонската национална идентичност, това е как се чувстват хората, които живеят на една територия. И ако днеска ги има, то всъщност македонци са и албанците, и власите, и сърбите, и българите в Македония са македонци, както и, разбира се, тези, които се идентифицират вече и етнически като македонци. Така че има разлика между национална идентичност и македонизъм. Регионализмът не значи подмяна на идентичността, а това се случва. И то постмортем, след смъртта на тези, които са живеели. Това е хубаво да бъде променено.